Продължавам да снимам тук на стадиона, Шампионска лига. Много интересни хрумвания на стената направено. Значи това, което е празното място срещу тебе, точно в средата на екрана, трябва да застанеш ти и си снимаш. Това същото и с което правят момичета. Едно някой застана и си снимаш, ето. Челси фен номер едно. Take a picture, no problem! Това тук е същото. Ставаш ме от лявата страна, ето слага фенелката. Ето, следващия как ме правим. Заставаш в стената, както това дете. Ставаш ме в стената между тях и се снимаш. Ето, аз бях застанал така. Много идея. Много идея.